Здравейте, госпожо Русинова. Намираме се на северна скорост на тангента. Сейф Нюс научи от източници на МРРБ, че ще се извърши изследване на състоянието на северната скорост на тангента. Може ли да коментирате колко пъти е правено подобно нещо в България? Какви са ползите от него? Какво цели подобно изследване? И трябва ли да се прави на други места? Благодаря за поканата на вашата медия, на Safe News, за това, че ни поканиха да участваме и ние по така един своеобразен начин в това измерване. А подобно изследване се прави за първи път в България. Тази машина, която върви пред нас, се нарича георадар. Всъщност с този георадар може да се установи какво е състоянието на асфалтовото покритие, всичките пластове на асфалтовото покритие, както и на основата на пътя. Такова изследване в България се прави за първи път, доколкото на нас не е известно. Министерството на регионалното развитие са поканили представители на Загребския технически университет, които са били препоръчени от Европейската пътна федерация и от Международната пътна федерация. Това е акредитирана лаборатория, която извършва подобни измервания в цяла Европа. И всъщност резултатите от тези данни показват какво е реалното състояние на пътя, без да се налага да се вадят ядки, да се дупчи пътя, да се взимат проби. То ще покаже кои са най-критичните места от пътя и евентуално има ли нужда допълнително да се правят някакви специализирани проби и ядки да се взимат. Ето пред нас може да видите как върви всъщност този радар. Той събира информация за дълбочината, дебелината на асфалтовото покритие до самата основа на пътя. Подобни изследвания по принцип би следвало да се правят на повечето пътища, за които ние имаме съмнение, че не са в добро състояние. Но няма практика в България да се правят такива изследвания. Като че ли за първи път се прави подобно нещо. Това, което знаем за северната скорост на тангента е, че тази половина от пътя, която е началото на Приботев градско шосе в посока село Мрамор, тя е в не особено добро състояние. Ние всъщност за нея имаме най-сериозни подозрения, че има някакви проблеми. Това, което е другата половина, тя е в доста по-добро състояние. Вие сами може да усетите колата как пропада в различни неравности. А нека да припомня за вашите зрители, че това е път на по-малко от 6 години. Ето там може да видите условия за аквапланинг, пък поради недобро отводняване и непочистено съоръжение. Виждате колко какво е количеството вода. Другото, което прави лошо впечатление, вие сами може да видите състоянието на мрежите за птици, състоянието на пътните знаци, липсващата маркировка, буклуците, които са изоставени, зарязани покрай пътя. Друг много съществен пропуск на този път е, че той е проектиран като тангента, вече е магистрала. 120 км в час е максимално позволената скорост, а на практика около нас няма оградни мрежи, които, както знаете, на магистралите възпрепятстват навлизането на диви животни. Така че аз лично считам, че това е един изключително опасен път, още повече имайки предвид, че ние събираме тук на него концентрация на 4 основни пътни артерии. Това са автомагистрала Тракия, автомагистрала Хемус, автомагистрала Люлин, бившата Люлин, сега Струма и бъдещата автомагистрала Европа пъти от Калотина. Което означава, че, а както и сами може да видите, около нас минават доста превозни средства, означава, че този път е много натоварен и той изначално има някакви проблеми. Това, което Министерството на регионалното развитие каза и на нас ни е прави впечатление и така доста ни притесни, е, че всъщност пътя е проектиран с 20 см дебелина на асфалтовия слой, на всичките слоеве, всички 4 слоя, но реално твърдението е, че дебелината е само 14 см. Обикновено за такива магистрали е препоръчително, за такива пътища е препоръчително дебелината на асфалтовото покритие да бъде между 25 и 30 см. Тя дори и по проект е проектирана с по-малко асфалт. Отделен е въпрос, ако се докаже, че е истина това, че е сложен пък толкова малко асфалт, нали вече ще бъде скандално. Но тук трябва да отговорим на гражданите на един основен въпрос по един наистина независим и честен начин. Защо само след години, след като са построили този път, той е в такова лошо състояние?
Ато виждате неравностите, които са се образували. Понеже ме питахте за други пътища, аз веднага се сещам за автомагистрала Хемус, веднага се сещам за началото тук при между гара Яна и нулевия километър и Болева Ботевградско нулевия километър и гара Яна. Сещам се за автомагистрала Тракия, сещам се за западната дъга на Софийски околовръстен път, която е в същото състояние. Нали, аз искам да набедя някой конкретен изпълнител и да кажем, те си вършат работата. Истината е, че очевидно има някакви пропуски и ние трябва да намерим как да ги компенсираме. Мислите ли, че твърденията, че пробите са взимани неправилно, са истина? И с този радар ще може ли да бъде показана истината? Аз лично вярвам, че само по този начин ще може да се покаже истината. Имам предвид с този радар. Поради тази причина наистина приветствам това, че това изследване се прави. Това е единствения начин, по който може да се види реалното състояние на този път, без да се налага да го разкопаваме целия. Аз лично вярвам, че истината, каквато и да тя хубава или лоша, трябва да я покажем на обществото и да е ясно, най-малкото за да се научим, ако сме допуснали грешка, да не я допускаме отново. Дали някои хора ще бъдат доволни от резултатите, предполагам, че няма да бъдат доволни, но това не означава, че ние трябва да спрем с това да преследваме да търсим истината и да искаме да целим подобряването на състоянието на нашите пътища, защото вярвам, че никой не е доволен от това, което сме получили като крайен продукт. Все пак не забравяйте, че България е на 95-то място по класацията на Световния икономически форум след държави като Уганда и Зимбабве, именно по качество на пътната инфраструктура. Което за мен като човек, живеещ и работещ в тази сфера в България, е малко